Флашмоб, наречен Ах, тази мода в Пловдив. Организират го 40 момичета, които учат в професионалната гимназия по облекло Ана Май в града. Учениците ще покажат тоалети, които ще представят в панорамата на професионалното образование. Специалното дефиле започва точно в 16 часа на Римския стадион в Пловдив, но ние сега ще имаме възможността да видим част от моделите в аванс. Ще ни ги покаже Нели Ангелова. Здравейте от Пловдив, от Римския стадион. Нашите модели са на лице. Разбира се, Тони, аз съм сигурна, че ти с наистина небивал интерес ще гледаш, тъй като ти имаш интервюта с едни от най-успешните български дизайнери, а някои от тези момичета пък може да се окаже някога и пред микрофона и пред твоята камера. Това са момичетата зад нас, пък госпожа Ангелина Гюрова, която е преподавател по теория и практика, ще ни разкаже повече за флашмоба. Ах, тази мода, здравейте! Добро утро! Днес имаме събитие и то не е маловажно. Това е първото събитие от поредицата мероприятия, които ще бъдат проведени по случай 120 години от създаването на техникума по облекло. Разбира се, то е възникнало като стопанско училище, не като техникум по облекло. В годините се е преобразувало, но днес ще поставим началото на всички събития по този повод. След обяд в 16:30 тук ще покажем няколко колекции. Ще направим флашмоб на центъра. Момичетата ще дефилират от Римски стадион до стълбичките на Каменица, в което дефиле ние ще покажем едни от най-добрите модели, изработвани в последните години. Тази колекция на какво мото е подчинена тази година? Много са атрактивни. Да, това е отборът, който утре ще представя училището в националната панорама на образованието. Всъщност това е едно съревнование между всички професионални училища в страната. Отборът е подготвил, ето това е състезателния модел. Другите двама члена на отбора са решили да направят дрехи в същия стил и за себе си. Аз мисля, че те сами трябва да си представят как са работили по темата. Да, аз очаквам Емилия да се приближи, защото тя имаше желание да ни разкаже за тоалета и въобще за цялата колекция. Как се стига до това сега да има тези модели? Между другото, хората и в момента ви снимат, така че когато сте след обяд, пък 40 момичета, си представям какво ще бъде. Разбира се, първо си измислиме идеята и правим скица, художествена скица и после вече почваме на практиката да работиме за моделите. Преминаваме чрез целият процес на работата, от скрояване до ушиване на дрехите. Вие имате подобни акценти. Как избрахте, например, това е ключ, вероятно, с ръчица и така. Как го избирате? Темата на самото състезание е човекът от минало с поглед към бъдещето. Също така може да се нарече и стимпанк, темата, която в последно време е много популярна. И точно в този стил много се използват такива детайли, като ключови механизми, часовници и така нататък. Аз ще се насоча към състезателния модел, макар че тя леко избяга. Здравей на теб! Здравей. Твоят модел, колко време отнема да се стигне и въобще до създаването на идеята и защо точно този модел е състезателния? Между вас ли имаше първо съревнование? Предполагам, защото е много по-различен и е точно за темата атрактивно е. Как въобще ти хрумна да го направиш? Ето го и тези елементи, които казахте от часовниковите механизми, които са много популярни, между другото и в бижутата. Да, наистина ще те помоля пак да се обърнеш. И всъщност как се стига до този модел? Вие имате няколко предложения и избирате този. Да, избрахме този, защото... Се постарахме да разберем темата, да я открием с най-много идеи, които може да съвместим
и детайли да направим, да се вижда, че точно тази тема сме я използвали, не никоя друга. И да включим и третият модел, който наистина е подчинен също на същата мода. Само ще те помоля и ти да се завъртиш, за да видим модела и отзад. Виждам тук обаче комбинация между кецове, между дантела. Това ли е актуалното? Ами да, това е елементите от миналото и бъдещето. Аз ви пожелавам успех. Тук е моментът да кажем на всички зрители, които не са разбрали. Днес от 16 часа започва дефилето на тези млади дами и още, за да станат 40, започва точно в 16 часа и ще стигнат до стълбите, които водят към Сахат Тепе, така че обещава да е много атрактивно. Нели Ангелова за флашмоб, наречен "Ах, тази мода", който се организира от 40 момичета, които учат в професионалната гимназия по облекло. Една мъничка част от моделите ви показахме и в Добро утро с БНТ 2.